Здравейте! В този клип ще си подсигурим базата, понеже разбрахме... ние сме си в басейнчето. Разбрахме, че има пещера до нас. Това хич не е добре. Защото... нито имаме достатъчно. Сега трябва да се ослушвам. Но ме е страх от зомбитата. От зомби. Тата. Понеже. Аз много обичам да играя Survivor. О, добре, че когато умряхме, се бяхме оставили айрон нещата. Нямаме врачи. Станахме, понеже но такова ме е гадно, когато те убия зомби. Един път умряхме, такова паднахме. А това всеки път ми се струва като пещера, но то не е пещера. Всъщност не е пещера, да. Сега този клип може би ще си направим наблюдателница. Всъщност ние няма какво да обезопасяваме къщата, така че този клип ще е за наблюдателница, от което ще трябва да направим път до нея. Така, за да не хабим време, просто слагаме. Така се качваме по-лесно. Ето, тук някъде ще ни е наблюдател. О, ей, това дърво е прекрасно. Ето там също има голяма. Няма да я построим от скала, от камъни. Сега ще се строим тук. Ама през нощта няма да ходим на тази наблюдателница, понеже тя е извън къщата. През нощта зомбитата дебнат навсякъде. А сега ще сложа каквито камъни имам. И кълта ще сложа. Там дори ще ни трябва една врата, ама ние нямаме врата. Много ще внимаваме да не паднем. Ето, аз сега в момента я строя. След като я построим, ще стане много хубава. Ето. Ето, за да може да сме на дама тук. Сега го махнем. Наблюдателницата ни ще бъде... Това беше просто грешка. Ето тук може да видим много за храна. Цялата долина може да видим. Видяхте, че давно ще трябва да имаме също и някак да слизаме по-лесно. Това ние тук знаем как да слизаме. Все пак имаме много клипове. Специално за слизане имаме един или два. Не съм си изхабила един живот.
Благодаря ви, че гледахте този клип. Абонирайте се, дайте палец нагоре. Вижте как хубаво се вижда. Всъщност, след малко ще свърши клипа. Трябва да направим още едно нещо. Например, ето. Сега тук ще се качваш. Ще го направя специално без да съм. Да ви е по-лесно, когато вие правите сървър, правете го за лесно за катерене, понеже ето още малко и ще стигнем. Всъщност ние трябва да сме и тук долу, откъдето почва онова. Защото съм измислила едно нещо да направя. Ето. Не, всъщност това не трябваше да е тук. После като слизаме ще ги вземем тези. Ето сега. Ето. В това просто ще го оставя. Ето така, да е по-луксозно. Да, това може да го няма. Ето така, да е закри толкова литъще. Пак паднахме и правите ето така и не може да паднете. Сега имаме само 4 живота. Ние може да оцелем 4 живота. И ако не можете, просто не говори. Просто умирайте, за да... умрете просто на някое място, където после да дойдете и да си вземете всичките неща. Айтами. Или ако ще умрете, просто си оставете всичките неща в честовете. Аз специално следващия клип ще умра, за да може да... What? Летящо купче. За да умра, за да се възвърна животите, както и бутчетата. И благодаря ви, че гледахте този клип. Там не са ви. Абонирайте се. Там не е наблюдателницата. И всичко най-хубаво от мен. Чао!